Боян Радев. Повече от 50 години Боян Радев е отдал в своята борба за популяризиране на спорта. И не само това, той е един спортен деец и човек на културата. Най-популярният спорт в България, борбата, той е завоевал две олимпийски титли в две последователни олимпиади. Към двата си олимпийски метала от Токио 64 и Мексико Сити 68, той добавя един златен и два сребърни световни медала и един медал от европейско ниво. По време на своята изключително успешна спортна кариера, той винаги е бил пример за честно поведение и отдаденост на ценностите на спорта. He became an idol for thousands of young men, making them dream of becoming great wrestlers. Той се превръща в легенда и истински идол за хиляди млади хора, като ги кара да се вдъхновят и мечтаят да станат велики борци като него. It is therefore a privilege for me today to present to you the Pierre de Coubertin Medal for your outstanding achievement and contribution to the promotion of the principle of the Olympic movement. Thank you. Има ли изключителната чест да ви връча ордена Pierre de Coubertin за вашите заслуги в областта на спорта? Това е комбинационния момент. Направете място, за да видите хората в залата. Ето ги връщането на самия финал орден, където вратен. Дами и господа, скъпи колеги, много съм горд днес, че съм българин. След тези два химна, които си свириха, в моя чест и във ваша чест, няма какво друго да кажа, освен да благодаря на всички вас, които сте ми помагали, и целият български народ, който ми е помагал, за да съм на това место в момента с този орден в ръцете си. Много съм горд, че съм българин, много съм горд, че постигнах най-голямото в моя живот, а днес ми е върха в живота по това, което получавам днес. Искам да благодаря на Международния олимпийски комитет, лично на господин Жак Рок, за човешкото отношение към мен и за голямата награда, която получавам. Благодаря лично на господин Жак Рок и на целия Международен олимпийски комитет. Много съм горд, че господин Жак Рок ме е прегръщал три пъти. Аз исках да го грабна и да не го изпускам от ръцете си. Той е уникална личност и му пожелавам много здраве, много успех. Искам да бъде следващия наследник на Пиер Дю Кубертен. Тези три портрета, които са ми много сантиментални в моя живот, от двама много големи художници, ги дарявам на музея на Международния олимпийски комитет в Лозана. Те са от Борис Димовски и Донин Донев. Честито на портретите. Смятам, че още няколко неща ще дара, но в времето. За музея в Лозана. Благодаря на още веднъж на Международния олимпийски комитет. Благодаря на господин Жакров. Благодаря ми на вас и на целия български народ за всичко, което сте направили за мен. Искам да благодаря на Българския олимпийски комитет за всичко, което е направил за мен. Искам лично да благодаря на великата, голямата, най-голямата Стефка Костадинова, българската Богородица в българския спорт. Много съм горд, че съм много години съпутно до нея. Желая много здраве, много успех, да бъде жива и здрава, да бъде горда, че е българка. Тя направи онова, което никой до сега не го направил от българските спортисти. Благодаря ти, Стефче, бъди жива и здрава и бъди щастлива. И се радвай на твоето семейство. Благодаря ти. Хората те обичат и това е най-голямото признание за един голям спортист, да го обичат хората. Благодаря ви. Още не искам да благодаря на всички. Искам да благодаря на моите колеги. Искам да благодаря на хората от изкуството. На Величко Милков, на Павел Койчев, Светлин Русев, които много плътно стоят зад мен
и на великия български художник Иван Лукадинов, който ми е треньорът в изкуството. Докато съм жив и докато мърдам, ще колекционирам и докато мога, ще дарявам. Благодаря. Много съм горд, че съм българин и много съм горд с този орден. Благодаря ви. Ордена го даряваме на Националния исторически музей. Понеже Божда в момента пътува, няма тази възможност да го подаря тук. Ще го замести моята внучка Бояна Радева. Благодаря ви.